счете за нужно да получи благословията ми. Не зачете главата на семейството. Така е, господин Бурхан. Но моля ви, нека сега да не говорим за тези неща. Казах ви, че внукът ви умира. Крещете ми. Обиждайте ме, намразете ме дори, но моля, спасете сина ми. Играете с милиони. За вас 150 000 долара са нищо, но за мен са огромна сума. Правя всичко възможно, но не мога да я намеря. Синът ми е само на 5 години. Моля ви, в името на Бога, помогнете ми, моля ви. Не искам и да чувам за теб. Знам само, че ти си причината за смъртта на сина ми. Това е. Не. Моля ви, не. Виж, няма да ви помогна. Никога. Нито на теб, нито на сина ти. Разбра ли? Нямате ли милост? Казвам ви, че внукът ви умира. Проявете милост. Ти не можеш да ми говориш за милост, Шехерезада. Вразуми се. Не бъдете толкова жесток. Моля ви. Отдавна забравих Ахмед. Така че повече не идвай в дома ми. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر Красива нощ. Отново вали. Нощта на мама. أوليس الذي علق Не забравя. Мама не забравя годишнината от смъртта на татко. Всяка година, в нощта, когато съпругът ти почина в леглото на друга жена, от тази градина се чува божествена музика. Свещена музика. А ти всяка година ли пропускаш да се отвратиш от тази история? Няма ли да я забравиш най-сетне? Аз израснах с тази история. Бях 12 годишен, когато тази жена дотегна на баща ми. Знам, но минаха години. Забрави вече. Лесно е да се каже. Не знаеш какво е един баща да стане играчка в ръцете на една жена. Онур, израснахме заедно. Бях до теб тогава. Много добре знам какво преживяхте. Тогава разбра ли защо настоявам да не вярваме на жените и да ги подминаваме с усмивка? Така е, както казваш. Не вярваме на жените, подминаваме ги с усмивка, но майките ни също са жени. Те са различни. Те са майки. Какво като са майки, да не са нещо друго? Естествено. Онур, всяка жена един ден може да стане майка. Не. Всяка жена може да роди, но не и да стане майка. Господ да ви поживи. Да сте живи и здрави. Благодаря. Мама си мисли, че много е обичала баща ми. Сигурно. Тази панихида съм наслушал най-малко 20 пъти. Според мен мама иска татко да си спомни за нея самата. Ти умря и си замина, но аз не те забравих. Странен човек си ти. Остаряваш, а вместо да се оправяш, ставаш по-зле. Тук ли си, Онур? Тук сме, мамо. Гостите тръгнаха ли си? Тръгнаха. Сине, да си тръгваме лека по лека. Добре. Постойте, още е рано. Хайде, хайде. Добре. Лелю Севал, ела. Благодаря ти. Ела.
Шехерезада, остави го да спи. Ела. Като не иска да помага, да не го прави. Защо е толкова жесток? Не ме искаше за това. Защо, Шехерезада? Защо беше толкова против сватбата ти с Ахмед? Щял да жени Ахмед за негова роднина от Кайсери. Дори и се били договорили с бащата на момичето. После казал на сина си, ако се ожениш за нея, ще се откаже от теб. А ние отидохме и се оженихме, без да казваме на никого. След време Ахмед каза, че баща му е добър човек и ако ме види, ще умекне. И отидохме. А той ви изгони, нали? Каза на Ахмед, аз вече нямам син. Мила. Знаеш ли, Бено, дори на погребението му не дойде. Представяш ли си? Можеш ли да повярваш? Може ли такова нещо? После дойде брат му. Помислих, че ще ми изкаже съболезнования. А той погреба брат ми и сега щастлива ли си? Какво? Смятат, че аз съм отговорна за смъртта му. Ахмед не претърпя ли автомобилна катастрофа? Казват, че сме се карали, че той ми се разсърдил и се качил в колата пиян и после катастрофирал. А той беше ли пил? В нощта на катастрофата вечеряхме. Потърси го брат му. Наговори ужасни неща за мен. Ахмед много се засегна от това и започна да пие. След това реши да отиде и да говори с баща си. Опитах се да го спра. Молих го да не ходи, но той тръгна. Не ме послуша. Качи се в колата, пил. А след това падна в морето. Боже, Бено. Боже. Не плачи, мила. Не плачи. Човек трябва да има поне малко срам. Как можа да дойде тук? Детето е било болно. Нас какво ни интересува? Внучето е момче. На това се е надявала. Какво говориш? Какво внуче? Нали името на детето е Евлияоглу? Продължението на рода. Не ми говори за рода. Това, което е в корема ми, не е ли момче? Ето ви продължението на рода. Добре да е, нищо не съм казал. Какво ще кажеш? Не ме нервирай, като ми говориш за детето на онази и за разни внуци. Това семейство има един единствен внук и това е синът, който ще родя. А майката на наследника на фамилията съм аз. Ясно ли е? Нали казах да не говорим повече за това вкъщи? Да не съм чул да се произнесе името на онзи, който направи Бурхан Евлия за срам и позор. Чули? Не дей така, Бурхан. Ако си се отказал от баща му, каква вина има детето? Болно е от рак. Дано Бог го изцели. Моля се за него. Това е всичко. Не плачи. Не плачи, жено. Не плачи. Бързо забрави в какво ни забърка Ахмед, а? Бащата на момичето, с което се споразумяхме, се изхрачи в лицето ми, нали? Каза ми, че сме изучили сина си за инженер, но не можем да удържим на дадената дума. Кажи, че не е вярно. Така е, Бурхан, така е. Но детето е наш внук. Не. Аз нямам внук от Ахмед. Ясно ли ти е? Но детето е болно от рак. Рак.
Според мен фирмата ще ти даде заем. Защо не? Ти си ценен кадър. Още не е изтекал изпитателния ми срок. Добре, но благодарение на теб получиха поръчка за милиони. Когато постъпвах на работа, не казах, че имам дете. Бях жена, без какъвто и да е проблем. И защо го направи? А как трябваше да постъпя? Знаеш ли колко врати хлопнаха пред мен заради детето? И винаги едно и също. Препоръките ви са много добри, но имате малко дете. Няма да издържите на темпото ми. Не мога да повярвам. Що за причина е това? Така е, но ако не бях принудена, бих ли го направила? Сега, ако поискам заем заради детето си, ще излезе на бял свят и лъжата. И току виж, ме изхвърлят от работа. Медицинската застраховка не покрива ли разходите? Не, застраховах Каин след като се разболя. А социалната? Осигурявам се от 3 месеца. Винаги съм работила на свободна практика. Откъде да знам, че един ден ще се сблъскам с нещо такова? От баща ти не остана ли нещо? Знам ли, къща, магазин? И татко почина от рак. Всичко, което имахме, продадохме и похарчихме за лечението му. Добре, майко, ще уредя нещата, щом отида в холдинга. Утре ще ги имаш, не се притеснявай. Спокойно. Какво става? Майка ми. Бурак пак е останал без пари. Омръзна ми от този човек. Можех да завърша 5 университета с парите, които му изпращам. Магистратурата в Америка е скъпа. Каква магистратура? И от нея ще се откаже. Всяка година измисля нещо ново. Пройдоха е. Майка не му вярва прекалено. Затова е така. Карай да върви, изпрати парите и толкова. Имам ли избор? Все едно и също. Как си, момчето ми? Дон Кихот добре ли те разхожда? Как се държи? Кажи здравей на Санчо Панса. Тук ли ще хапнем? Защо мислиш, че идвам тук? Защото храната е много добра. Добре, хайде. Не, че умирам от глад. Ще ти кажа нещо, но не бързай да възразяваш. Хакан, помолих да не говорим повече за това. Замълчи за малко и слушай. Колата ми струва около 15 000 долара. Не си измисли. Ще я оставя в някоя автокъща, а парите от продажбата ще са за теб. Много ти благодаря, но така не може. Казах да не спориш с мен, помниш ли? Не става. Моля те. Скъпи, ти си най-добрият ми приятел, но не съм съгласна. Работя и печеля добре. Ще си купя нова кола. Какво толкова? Стига само да ти помогна. Капка по капка вир става. Значи малко от тук, малко от там. Да можехме да намерим вира направо, но... Разбрахме се, нали? Изчакай малко. Ще проверя в банката за кредит. Мислиш, че ще успееш? Ще успея. Дано. Ако ли не, ще продам колата, да знаеш. Добре. Дай ми го! Дай ми го! Какво става тук?